Има много хора, които са станали обект на престъпление, или пък част от тях са станали свидетели на престъпления и не желаят или не смеят да заявят за това, което е станало, или за това, което са били свидетели. Доводите са им, че или ще ги разкарват по всички институции, както често се прави, или ще ги обявят тях за виновни. Например, често срещан случай при телефонните измами, когато някоя бабичка измама, че станало нещо, внука ѝ е ударен с кола и за полицията и за прокуратурата трябват едни пари, ограбвате бабичката, тя след това отива да се жали в районното управление. Те казват: бабо, да знаеш, ние ще приемем жалбата, обаче има и предвид това наказателен кодекс. Вика, виж, според наказателния кодекс еднакво отговорен и той, който взима подкупа, и той, който го дава. И викаше, той я го намерим, я не, тебе ще те карат в затвор, защото ти знаеш какво тежко престъпление. И бабичката си хваща на това нещо, въобще не подозирайки, че не става дума за даване и взимане на подкупа, за измама, че тя е потърпевшата. Но има една отработена процедура, при която отказват хората да пишат жалби, да съобщават за престъпления. И по мои изчисления, значи официално след проучвания на държавните структури, около 50% е латентната престъпността, за която не се заявява. Според мен вече е минало 80%. И ние се опитваме някакси да пробиеме този бент и хората да започват да съобщават за това, което им е известно, нещо, което ги засяга лично, или нещо, на което са били свидетели. Знам, че няма да стане нещо. Проблема е в това, че няма доверие в полицията. Аз преди години, когато Борисов беше главен секретар, се опитах да направя едни центрове за противодействие на престъпността, точно с такава цел. Трябва да ви кажа, че имах невероятно противодействие от страна на полицията в регионалните центрове. Те направим пречка на хората да идват там, започнаха да тормозят хората, които се опитваха да седят на телефона, да записват жалбите. Провалиха въобще всичко. Но не съм изоставил идеята, че някъде ще бъде пробита тая, то не е омерта, защото омертата е от тия, които са организирали да вършат престъпна дейност, а този заговор хората да не казват да станали им известни. Считаме, че това е някакъв вид провокация към хората. В смисъл, провокирате ги да говорят за своите проблеми. Това е опит да покажем, че е възможно да се съобщава за престъпление и това да не създава проблеми на този, който съобщава. Опитаме се да върнем, макар и опосредствено сега в нашата функция, ние сме кандидати депутати с колегата, опосредствено да върнем доверието в държавните институции, в органите за обществена ред и сигурност. Нещо, което няма да стане като еднократен акт. Сигурно ще трябват години, за да се преодолее тая безумна бездна между хората и службите за обществена ред и сигурност. Но трябва да се почне от някъде. Макар и по-слабичко, по-леко, трябва да се започне от някъде. Има ли друга партия, която в смисъл, друго политическо обединение или партия, която предлага подобно нещо сега? Аз поне не знам, това е наша идея. Онзи ден си говорихме за тази моя провалена от преди 7-8 години инициатива и решихме, че в нея има смисъл. Не знам някоя друга партия да го прави това, но искрено желая да го направя, защото ние не искаме патенти за това нещо. Ние не искаме да си направим една голяма червена или синя точка, както ще го разбирате. Искаме някакси на хората да им стане малко по-леко, защото страшна е пресата на престъпността. И моите роднини и родители са потърпевши. Аз самия съм обиран няколко пъти. Там, където живея в Горна баня, обират хората непрекъснато. Тук Люлин е сигурно рекордьора по апартаментски кражби. Трябва да почнем от някъде. А склонни ли са хората да говорят за проблемите си? В частни разговори са склонни. Не знам тук как, ние сме в началото на проявата, не знам дали някой ще се осмели да дойде, но това не ни пречи да започнем по някакъв начин и малко по малко да им печелим доверие. Да разбирам, че до сега няма човек, който да е дошъл. Ние току-що дойдохме, иначе това бяха организаторите, които монтираха палатката и така нататък. Ние сме го обявили от 5:30 и сега започваме. Не знам, дори да няма нито един човек, важното е, че ни виждат днеска, утре ще дойдат, по-други ден ще дойдат и така малко ще пробием. В частните си разговори с хората, за какви проблеми най-често научавате? Какъв е проблемът на българина?
най-често срещани? В частните разговори, които хората водят с мене, понеже ме знаят като специалист по обществен ред и сигурност, говорят най-вече за много тежки такива апартаментски, квартирни кражби, както ги наричаме битова престъпност, или пък за разбиване на автомобилите, изваждане на касетофони или нещо, което вътре се държи в колата. Сравнително дребни неща, но дребни са за един добре сплатен специалист. С тези хора, които стоят на заплата около 300 лева, един такъв касетофон или едно счупено стъкло са трудно възстановими. А пък ако му оберат апартамента и му задигнат телевизора, например, или компютъра, това пък сигурно ще го върне години назад, защото какво можеш да спестиш от заплата от 300 лева, като имаш и деца, за да ги възстановиш тези неща? Много е трудно. За такива неща ми говорят, за опитите си по някой път да отидат в едно районно и да се оплачат, за това, че им създават препятствия. И те това казват. Ние говориме с хората, с инспекторите, полицейските, които са районни инспектори, обикновено те се опитват да ни помогнат. Като стигнем обаче до районните управления, очевидно вика, там има някакво нещо като разпореждане, да не се взимат, да не се получават жалби. Сега те не могат да... те не познават системата и казват, защо е това така, сигурно ги мързи хората, всички се изкористиха, а всъщност аз знам за какво е това, защото има негласна разпоредба престъпленията рязко да се намаляват всяка година. Те не се намаляват чрез разкриване, чрез профилактика, намаляват се чрез статистика, да. Чрез чиста статистика. Трябва да ви кажа, че тук последните 3 години се върти около 145 хиляди са извършените престъпления. В квартала? Да, не в София. Въобще в цялата страна са 145 хиляди. Въобще. От тях, от първата година, когато управляваше това правителство, беше 47,5 разкриваемостта, което не е добро, защото в нормалните държави, големите градове, над 65% е разкриваемостта, което също те не го считат за добро, защото много хора са засегнати, но казват, такава е ситуацията, престъпността не може да се унищожи за винаги. Тук обаче от 47,5 до миналата година падна до 40%. Това са по официални данни на МВР и прокуратурата, което значи, че с по 2% е падала всяка година разкриваемостта. За 3 години и половина имаме 400 хиляди престъпления, които са прекратени, защото с неизвестен извършител и сроковете са им преминали. Добре, къде е проблема в цялата схема? В самото извършване на престъпленията в МВР ли е проблемът или вече в съдебната система? Това е един омагьосен кръг, в който сме попаднали, и то не само благодарение на предното правителство. Този кръг се върти вече няколко цикъла. Всеки път този, който започне да управлява системата за сигурност, иска да покаже бързи промени, положително. И тъй като обикновено се назначават хора, които не са компетентни в сферата на обществения ред и сигурност, не са работили на низова работа, не са се издигнали в тази система, те не знаят как да стане. Това е единственото, което им хрумва, по някакъв начин да направят статистиката, така че да показва това, което им се иска. А статистиката, когато показва, че престъпността намалява, а тя се увеличава и хората го чувстват на гърба си, това води до точно обратния ефект. Хората губят доверие, защото виртуално престъпленията намаляват и всички са щастливи, а реално всички загазват и става все по-зле и по-зле, и така се създава още по-голяма граница между службите за обществен ред и сигурност и хората и респективно между полицаите, които са тук в района и хората. Не искат да ходят да им разказват за престъпления, защото казват, добре, районният инспектор, то преди се казваш районен инспектор, сега си е полицейски инспектор, взима ми молбата, след това казва, аз не мога да разкрия, трябва да идеш в районното управление, там да си подадеш молба, защото това е извън моите компетенции, тук са работили криминални престъпници, трябва оперативен работник да ви вземе жалбата. В районното управление почват да го мотават напред-назад, него да го викат да му снемат тук на обясненията, загубва 5-6 работни дни и най-накрая се отказва. И статистиката изглежда много добре. А стоите ли твърдо за това свое твърдение, че в някаква степен полицията спира гражданите само заради статистиката да не пишат жалби оттам и да не се образуват? Аз не се съмнявам, че има и нещо, което гражданите твърдят, че има и мърза, че има и обезсърчаване от страна на полицейските чинове. Когато непрекъснато по това, по което работиш, се изнася информацията по телевизията или средствата за масово осведомяване и това предупреждава бандитите, хората постепенно се демотивират, губят желание да работят. Това пък увеличава
престъпността и намалява разкриваемостта. Така че доста е комплексна, но виждам и желанието отгоре да изглежда по-малко престъпността.